Днес е ден на силата. И отново имаме изключителни вълнения, защото днес ще се връчат 22 нови автомобила на партньори, успешни партньори, които развиват мрежов бизнес с LR. Които също ще има и хора, които ще получат и своето признание, своите 13 годишни възнаграждения и много заряд, много сила и много емоция предстоят в този ден. Добре дошли на LR Super Powers Day! Добре дошли на всички вас, супергероите на LR! Очаква ни изключително вълнуващ ден! Готови ли сте да празнуваме постиженията ни? Готови ли сте за незабравими емоции и изненади? Готови ли сте да открием пътя за още по-големи успехи? Нека заедно изживеем магията на LR. Затова да посрещнем суперсилите на LR България. Елена Вънева, Виргиния Атанасова, Искрена Петкова. Може ли да направим най-доброто още по-добро? Можем! С алоето и с продуктите и с решенията, които ви представяме чрез него, с израз на любов към вас, която вие след това да споделяте. Алоe Vera, лекарството в саксия. Една история, която е вече на хилядолетия.